Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Днес ми гостува професор Димитър Недялков, преподавател във Военната академия Георги Стойков Раковски. С него ще говорим за войната с дронове. По-късно тук ще бъде Ричард Алибегов, председател на Българската асоциация на заведенията. Темите на разговора ни – ДДС в туризма и в частност за ресторантьорите, бакшишите и тютюнопушенето. Сега казвам здравейте и добре дошли, професор Недялков. Здравейте, добре заварени. Поканих ви да говорим за дроновете, защото те намират все по-широко приложение в нашия живот, както в мирно време, така и във военно. Ето в събота, например, последно беше атакуван домът на израелския премиер Нетаняху с дрон на Хизбула. На 13 октомври, малко по-рано, дрон атакува армейски обект в Централен Израел, уби 4 войници, рани 7. Съобщенията бяха за много повече ранени по-късно. Защо Хизбула ползва дронове и дрон е оръжие на по-силния или по-слабия? Ако говорим за оръжие, дронът е за всеки. Общо взето това е едно съвременно средство, което се използва много широко в света. Това, което е характерно за тях, освен тяхната способност, касаеща роботизацията, касаеща изкуствения интелект, за който говорихме преди време, това е нещо, което неочаквано бързо навлиза в въоръжените сили, както на редовните армии, така и на групировки, които нямат общо с конкретна държава, предвид на факта, че това е средство, което е евтино за производство, достъпно е и много лесно може да реализира потенциала си при условие, че има подготвен състав. Нетаняху казва, това е опит за убийството ми. Просто той тогава и съпругата му не са били в резиденцията в град Кесария. Оказва се, че не е нужна голяма армия. С един дрон може да се убие премиера на противник. Така е. И той не трябва да е отчуден от този факт, тъй като, пак казвам, това са технологии, които вече намират изключително широко приложение, както в армиите, така и в различни организации, включително и свързани с тероризма. И това, което казвате, трябва да отваря и съзнанието на нашите институции, защото геостратегическото място на България е такова, че винаги, бих казал, предвид и на ситуацията, страната ни може да бъде много бързо възприята като обект, като цел и да нашето общество да бъде под заплаха, както институциите, така и отделни лидери. Специално искам да ми отговорите на въпроса, трябва ли да развиваме тази индустрия, докъде сме стигнали, но да се върнем малко в историята. Казахте преди малко, когато говорихме с вас. Аз наистина направих едно голямо интервю с вас преди 6-7 години, не знам колко бяха. Да, горе-долу там 6. Когато вие преподавахте на студентите за дроновете, използването на изкуствения интелект, използването на рояците, тогава да. За първи път видях такива видеа. Ето сега ги виждаме и във войната в Украина. Да, и това нещо, което говорихме относително за бъдеще време, за масовото използване, предвид на, пак да кажа, на ситуацията, предвид на войните, които се в момента по данни на Организацията на Обединените нации в света има 50 конфликта. Това всичко води до ескалация и на внедряването на подобни системи, роботизирани системи в производство и в използването им на бойното поле. Това налага и съвсем нови тактики, оперативни процедури и стратегии по отношение на използване на въоръжените сили. Това изцяло променя войната. Разбира се, да. Роботизацията променя войната. Но за тази роботизация, пак казвам, е необходимо целево обучение на състав, което трябва да бъде част и от това, което се случва в нашите учебни заведения. И не само военни учебни заведения. Има ли отделна специалност вече за обучение за боравене с специалното оръжие дрон? Има обучение, има подготовка в България, тъй като част от нашите институции, които са свързани с сигурността, все по-широко внедряват такива летателни апарати и това е необходимо да се случва в България, защото, пак казвам, това е елемент от националната сигурност. И развитието на способности в България, не само за подготовка
но и за производство, родно производство, което да дава шанси на наши производители, е изключително важно направление в развитие на икономиката и въобще на структурата на обществото. Първите безпилотни летателни средства са тествани още по време на Първата световна война от Великобритания и САЩ, нали така? Така е. Преди 100 години. То самото зараждане на авиацията като такава е свързано с създаването на такива безпилотни системи. И тук е интересно да отбележим, че пак сме пионери в тази област, защото първият летателен апарат, по-тежък от въздуха, създаден в България, е бил безпилотен. Той лети през 1902 година, март месец, на поручик Джамджиев е конструкция и той не е бил малък апарат от порядъка на 40 кг. И той успешно извършва полет, като лети повече от 400 метра. Това е времето преди братя Райт, да напомним. Така, че... съвсем ли сме пионери в света по създаването на безпилотно? Моля? Съвсем ли сме пионери? Първи ли сме в света по създаване на безпилотно летателно средство? Ако говорим съвременните времена, още 60-те години на миналия век, в България започва приоритетно да се развива това нещо и ние произвеждаме. В Пловдив сме произвели над 1200 подобни летателни апарата в рамките на предишните съюзи, в които сме участвали. За съжаление, в един продължителен период и сме били единствените на Балканите в това отношение. И едни от малкото в Европа и света. Но, за съжаление, един продължителен период това нещо беше занемарено в България. Сега има съживяване. Беше приватизиран този завод, нали? Приватизиран, разбира се. По матрицата си върви тая работа. И сега какво се случва? С завода ли? Да. Ми нищо не се случва, както обикновено. Не се произвеждат дрони. Но става въпрос, че много млади хора и не толкова млади хора в България, разбирайки перспективите на това изключително мероприятие, за което говорим, мисля, че близо 200 фирми в България се занимават пряко или косвено с подобни разработки, което е похвално и в България има забележителни конструкции в това отношение. Въпросът е, че може би все по-здраво държавата трябва да се залови с тая задача и да обърне внимание на родните производители, тъй като тая история с пазаруването навънка би трябвало да сме си направили вече изводите, че е свързана и с западане на собствената ни икономика. Подобни модерни производства в много отношения биха дали шанс и на държавата като такава, и на нацията, а и на много хора, свързани с бизнеса, иновациите. Много млади български инженери биха се завърнали, което в България се е случило не за първи път. Така че, може би това трябва да бъде едно от основните направления за перспективно развитие на българската държава. Роботизацията и изкуственият интелект на базата на вече съществуващи възможности и специалисти, които са в България, пък и българи, които са извън България. Всъщност, ако проследим цялата история на развитието на дроновете, те са използвани в различни войни, както в Близкия изток, така и в Нагорни Карабах, но във войната в Украина се видя в цялост как може да се използва роботиката и даже изкуственият интелект. Да. Защо големите дронове се оказват неприложими, професор Недялков, и се залага вече на малки гъвкави? Не бих казал. Приложими са, но самата система търпи развитие на база на опита и не само във военната сфера. Общо взето тая дисперсия на видовете безпилотни летателни системи е в развитие, така че както големите, така и от средния оперативен клас, така и тактическите системи, нали, говоря на военен език, с различни размери и с различни способности все повече навлизат в реализация. И бих казал, че те са част от оборудването на войника на бъдещето. Т.е. авиацията навлиза съвсем индивидуално в оборудването и на пехотинеца като такъв, така че да дава възможност той информационно да се осигурява в околната среда, в която оперира. Така че всеки един клас, от съвсем дребната муха, грубо казано, до тези с размери на междуконтинентални пътнически самолети, имат своята реализация. И тя е,
това е действителността вече в реалния свят на бойното поле. Байрактарите вършат ли работа все още на бойното поле? Всичко върши работа, но пак казвам, това е една изключително динамична среда. Едно оръжие, като се намери на бойното поле, на базата на бойния опит, винаги му се намира противодействие. Противодействието, това е всъщност надпреварата в момента. Абсолютно, това е надпреварата в технологиите. Правиш една конструкция, веднага се намира противодействие. Да, и както виждате, самите байрактари вече почват да сменят своята форма, предназначение, задачи и така нататък. Тоест започва реализацията на нови конструкции, които също... Значи това е един неизменен процес. Общо взето, живота на една такава система, в зависимост от големината, е от порядъка 6 месеца, една година, след което почва и неговото апгрейдване, сега, което е нормално. Част от войната с дронове е не само да го прихванеш, а да не му позволиш да се вдигне, да излети, или пък да го накараш да се обърне срещу този, който го е изпратил. Колко често се случва това? Успява ли вражеската страна да обърне дроновете срещу този, който ги е изпратил? Имайте предвид, че на базата на пулките от практиката, пак да употребя военния термин, вече има системи, които моделират съзнанието на самите дронове. Да. Говори за противникови системи. За автономните системи. Тоест, и от двете страни, т.е. от това, което въздейства от въздуха и това, което е разположено на земята като система за противодействие, това е неизменен процес на много бързо променяне на способностите, и тази игра на бойното пространство всъщност дава предимствата на едната или другата страна в хода на бойните действия. Тоест, много важни са мозъците, софтуеристите, хората, които непрекъснато да могат да създават. Да, да. Дори да произвеждаме хардуера тук, ние трябва да мислим за хората, които да могат да участват в тази надпревара. Това е най-важното. Самите платформи, самите сензори не са толкова важни. То е парадигма. Всяка една система, създадена от човека, най-големият проблем е човек. Затова ние трябва да направим възможното чрез инвестиции от държавата да си приберем специалистите. Защото голяма част от нашия капитал е изтекал навън. Това е най-големия капитал на една държава. Така е. Добре. Нека поговорим малко накрая за приложението на дроновете в мирно време. Все по-често виждаме масовото им приложение. Почти всеки вече може да си купи и да го използва за наблюдение. Но кажете, какви са перспективите? Колко масово ще навлязат в нашия живот? В каква посока? Във всякаква. Имайте предвид, че ето аз съм бивш военен, нали? В трите мисии на военно-въздушните сили, от тези 18-20 задачи по трите мисии, две трети са свързани с действия при кризи от невоенен характер и пожари. В условията могат на мир. Могат автономно да откриват пожари и да ги гасят. Абсолютно. Бях изненадана, че могат, има дронове, които могат да носят огромно количество вода. Автономни системи. Така е. Та, всъщност едно от предимствата на дрона, че във всеки един летателен апарат, особено едноместните, 40% от теглото, от системите и така нататък са свързани с осигуряване жизнените способности на екипажа. Всичко това, като няма човек във въздуха, се спестява, грубо казано, и това се превръща в полезен товар. И на територията на България вече има създадени такива големи летателни апарати, които в голямата си част могат да заменят екипажите, които гасят пожари. И това нещо, защото говорим за инвестиции от страна на държавата, може да бъде реализирано тук в България. България да стане един от иновационните стълбове в това отношение. Не да се оглеждаме да пазаруваме стара техника, нали, както сега. Може ли дронове да заместят кат по магистралите, например? Разбира се. Ама може ли да ги заместят до състояние, в което въобще да няма катаджи? И да има страхотен контрол по пътищата? Това е вече въпрос на подредба на една система. Значи, човек не би трябвало да ще стане много мързеливи. Винаги човекът трябва да присъства под някаква форма, но докъде трябва да присъства, това е вече въпрос на системен анализ. Но за всяка система трябва да стои човека, защото отдавна е казано от експертите, че ще отговорим за дронове, елемент от тези системи все повече е изкуственият интелект.
Но все повече и специалистите наблягат на този факт, че най-голямата опасност за човечеството в един момент може да се оказва, и вече се оказва, изкуствен интелект. Самия изкуствен интелект. Така че зад него винаги, като, поне като контрол, трябва да стои естествен интелект. Спомням си една ваша стара лекция, в която казахте, че всъщност голямата опасност е, ако се дадат права на изкуствения интелект да вземат автономни решения. Те в един момент могат да тръгнат срещу хората, срещу човечеството. Това трябва да става дозирано. Те могат да се дадат права. Между другото и това, което като пилотируеми системи, тъй като обема от функции на съвременните бойни самолети до голяма степен пренатоварва летателния състав, част от функциите му по отношение на анализа и вземането на решение, разбира се, се поема от тези системи, но пак казвам, това е въпрос вече на дозиран системен анализ, който да определи докъде и добре. Колко. Професор Недялков, много дълга е тази тема. Много нека спрем тук. Ще ви каня отново, ще продължим да говорим. Непрекъснато се развиват тези технологии. Благодаря. Останете с нас и след рекламите. Тук идва Ричард Алибегов. Здравейте, мой гост е Ричард Алибегов, председател на Българската асоциация на заведенията. Добре дошли. Здравейте. Господин Алибегов, изборите скоро ще минат и отново ще стане гореща темата с бюджета, с данъчните закони. ДДС в туризма, това е една от така дискусионните теми. Министерство на туризма поискаха да се запази 9% ДДС за спортните съоръжения в планинските курорти. Знаем, че вече изтече този срок. А за заведенията е до края на годината 9%. Сега чухме политиците, които казаха, трябва да се вдигне ставката, да се уеднакви, трябва от някъде да има приходи повече. Каква е вашата позиция? Как ще диалогизирате с политиците след изборите? Буквално след седмица. Сега ме изненадахте. Аз не съм чул политици да кажат подобно нещо в интереснистата. Анализатори, да, но политици действащи не съм чул още да кажат подобно нещо. За ДДС ли? За ДДС ставката, да. Аз чувам, че казват, че от някъде... От служебния кабинет, от финансовото министерство, ами да. Сега аз чувам за 18 милиарда дупка в бюджета, а говорим за 250 милиона ДДС на нашия сектор, което, нали, разбирате, че като го чуя това и всички ние доста се забавляваме, когато единствената мярка на финансовото министерство всъщност е вдигане на ДДС ставката на ресторантьорския сектор при 18 милиарда дупка в бюджета, ако тя е 18 милиарда. Аз казвам това, което чуваме по телевизията. Ние друг достъп нямаме. Смятам абсолютно, че няма никакъв смисъл от вдигане на тази, от вдигане на ставката. Ние правиме анализи, които ще бъдат готови за новия сезон в парламента, когато ще се гледа и бюджета, които ще може да представим, които препредставихме и миналата година на бюджетна комисия, от които много ясно се видя, че всъщност тази дупка в бюджета от ресторантьорското ДДС я няма. Тъй като през преки косвени данъци и като цяло много повече се внася от нашия сектор в бюджетната, в хазната, отколкото е било преди ставката преди намалената ставка с ДДС. Така че от тази гледна точка ние отново ще докажем нагледно през данни на НАП и НОИ, че намалената ставка не ощетява бюджета и съответно не следва абсолютно никакво вдигане от нейна страна. Да не кажем, че в Европа, пак казвам, от 21 страни членки на Европейския съюз с намалена ставка в ресторантьорство и хотелиерство. От 2008 година, за да изключим тази дума COVID, нали, да спрет с този COVID, от 2008 година диференцираната ставка в туристическия сектор в Европа е нещо нормално. Просто ние бяхме закъсняли и сега е дошло времето, преди 3 години това да се случи и, пак казвам, за хазната се отразява това и ще го докажем и с цифри доста добре. Освен, че има тази дума, която аз не харесвам, но се използва доста често, изсветляване, да, има го и това в нашия сектор. 250 милиона казахте дупката, така ли, ако... Не, то няма дупка. ДДС ставката, разликата е 250-300 милиона, която и ние покриваме с по-висок корпоративен данък, с по-големи осигуровки, да, разбира, с по-големи вноски на осигуровки, с спиране на тези неиздаване на касови бележки в голяма част в последните 3 години. По справки на НАП доста са намаляли случаите на неиздаване на касови бележки. Не казваме, че ги няма. Както във всеки сектор в икономиката, така и в нашия има си в сектор, разбира се. Но доста са намалели в последните 3 години тези случаи, защото знаете, че неиздаване на касов бон води до запечатване на търговски обект, така че НАП има доста ясна справка по
по този регламент и тук нещата също са позитивни. Има ли клиенти, които са си тръгнали без да платят, защото не им е дадена бележка? Не съм чул за такива. Честно да ви кажа, този текст остана в закона, колкото да остане нещо в закона. Мисля, че не се стига чак до такива ексцесии. НАП има над 8 хиляди служители, НАП има цялата власт да проверява, да дебне, ако искате, кажете, да извършва всякакъв вид проверки на търговски обекти, за да установи кой е доброжелател и кой умишлено не издава касови бонове, къде се случва понякога, където и персонала, разбира се, има вина за това нещо. Къде е наредил собственика това да се прави? НАП има много цяла картина, много хубав поглед на цялата ситуация и може много ясно да каже къде какво се случва и мисля, че НАП вижда, че тази намалена ставка на данък добавена стойност се отразява позитивно в сектора. Казвате, готвим анализи, ще убедим, ще дадем аргументи на политиците. Да, както всяка година. Това вече 4 години го правим. Ако приемем, че това е моркова и те не приемат тези ваши аргументи, ще има ли тояга, ще има ли протести? Много е рано да се говорят. Дайте първо да видим какво ще стане. Кои партии ще влезат, с кои партии ще се преговаря. Ние сме водили разговори с тези, които до момента, последните 4 години, подкрепят тази ставка. И тези партии нямат промяна в тяхното отношение спрямо ДДС ставката. Затова не виждам... Не говориме за протести, а говориме по-скоро за диалог. И въпреки, че тези партии са заявили отново подкрепата си за данък добавена стойност, както в последните години, и те сама по себе си имат достатъчно мнозинство, за да го направят, ние въпреки това готвим анализи, за да покажем все пак и на обществеността, и на хората, и все пак цялата идея на това нещо е да няма ощетени. Така че ние искаме да покажем А по точка, че няма ощетени, и Б, че тази мярка има смисъл и че тя води до нещо позитивно. Така че без значение, че сме говорили, че имаме принципно съгласие и това принципно съгласие би изглеждало като мнозинство, ние си готвиме нашите анализи да ги покажем на всички партии, които ще бъдат парламентарно представени в парламента и после и на Комисията по бюджет и финанси, когато се стигне до там. Как се справяте с работната ръка? Имате ли проблем с заплащането? И обмисляте ли чрез едно задължително въвеждане на бакшиши да си доработват неприлични пари тези хора? Аз мисля, че задължителното въвеждане на бакшиши, каквото искаше Асен Василев да въведе тогава, когато той беше финансов министър, само ще изгони... Моля ви само да не споменаваме имена. Ага. Те толкова финансови министър, аз вече не знам към кой се обърна. Когато имаше идеята за узаконяване на бакшиша, това би... накарал хора още да си тръгнат от този бранш. И аз съм на мнение, и всички в бранша сме на мнение, че това не би трябвало да се облага. Това е една сделка между вас като потребител и служителят, който е на работа. Този служител има трудов договор. Този служител плаща неговата част от осигуровките, другата част от осигуровките се поемат от работодателя. Има сметка на масата. В тази сметка са включени данъци, такси, всички възможни за държавата. Клиента вие с вашите пари, изкарани с труд от трудов договор, платени данъци, си плащате тази сметка. И накрая от вашите пари, за които вие сте платили данъци, решите да оставите на сервитьора 5 лева, защото ви е карал да се почувствате добре, защото ви е обслужил добре, защото вие сте си прекарали по-хубава вечер. Държавата иска и от тези 5 лева, които вече са обложени многократно, докато стигнат до сервитьор Хикс, да обложи и тях. Ами няма да ги обложи. Ми не е редно да бъдат облагани. Ако когато плащаш през посттерминала, платиш примерно тези 5 лева в повече, какво се случва? Според мен е също и през посттерминала, защото тя сделката е абсолютно същата. Просто вие не носите пари в брой. Да, виждам сега, че някои държави се опитват да посегнат и на това. Аз ще ви кажа какъв ще е ефект. Ми те ще кажат бакшиш само в брой. Това ще кажат сервитьорите на маса. Тъй като ние нямаме... Собствениците на заведенията не знаят каква е сделката между клиента и работещия. Ние не участваме в взимането на бакшиши, в броенето на бакшиши и така нататък. И когато вие кажете сметката, вас ви питат винаги в брой или с посттерминал. Сега, някои политици, особено невежи отново, казват, че това се пита, за да се знае дали да се издава касов бон или не. Боже, колко невежи хора. Това се пита, защото има закон,
не е за укриване на данъци, както те го казват винаги по това време, като дойде време за нашата ДДС ставка, а това по закон трябва да НАП изисква от нас, да питаме клиента как ще плати, за да натиснем определен бутон в компютъра, в който се знае, че е платено с карта, и НАП като дойде на проверка да може да установи колко има в брой и колко са платени с карта. И когато вие плащате с карта, и ако това влезе и в България, тогава вие ще искате да оставите примерно бакшиш на сервитьор и той ще каже, но моля ви се не по карта, в брой, и това ще се случва. Общо взето. Идеята тук е да не се посяга, хем да е законно това, защото в България в момента думата бакшиш или сервиз не съществува такова нещо. В закона го няма. В закона няма думата бакшиш в България. В Румъния обаче ми казаха, че да, в заведенията пише, ако искате да оставите бакшиш, има три опции да натиснеш. 10%, 15% или 20%, ако си много доволен. Да, ама това е пак с посттерминал. В Турция се плаща за всяка една услуга бакшиш. Да не говорим за заведенията. А в Турция, знаете ли как? Мога да ви кажа как е в Турция. В Турция има 10% от сметка. Това и в Австрия така, в Италия така, в Франция. Ама това си го пише в менюто отдолу. 10% тип. Ама това за мен вече не е бакшиш. Защото тук никой не ви пита, вие доволни ли сте или не. Сметката ви е 100 лева, тя става 110 лева. Без значение дали сте обслужени добре, дали не. Това не приветствам такава мярка. Не приветствам, и бранш, това не. Е важно точно. Не. Защото в някои държави вече се плаща за стол, за влизане в определено заведение. Сигурно, вече влизаш. Сигурно има така. Да, има. Но това с 10% тип, това го има в много страни в Европа, но това казвам не е бакшиш, това е задължително. Значи тук какво правим сега? Вие дали сте доволни или не, това се губи смисъла. Това, за което сме ние и за което ние сме постигнали съгласие с бранша, с което сме говорили с работниците в бранша, което те са готови, за което имам аз мандат да говоря, е, че бакшиша не трябва да бъде оплаган. Това е нещо, което е тяхно и не трябва да се взима. Сега тютюнопушенето накрая. Кажете, каква е вашата позиция? Има идея да се забрани тютюнопушенето и на публични места, т.е. и на тези пространства извън заведенията, които вие обособихте, където може да се запали цигара и да се консумира. Аз не разбирам тези идеи, които пристигат от Европа. Е така, какъв е смисъл от това нещо? Какъв е смисъл от това нещо Това трябва да доведе до по-малко пушачи. Ми няма да доведе до по-малко пушачи. Ние сме началните места по пушене, въпреки че имаме закон за забрана за пушене от 2012 година. Не е това метода за справяне с пушачите. Ако толкова че държавата... Може да е седнал някой, който не желая да му се пуши, може а този, деца който желая да пуши, а този, който желая да пуши, къде да ходи? На луната ли да отиде? Къде да отиде? Смисъл, тази дискриминация вече почва да взима връх. Вътре в заведенията да не се пуши, за да може непушачите вътре да седат. Сега непушачите искат да седат и отвънка, и пушачите къде да идат? Къде трябва да отидат тези хора? И това е дълга дискусия на тема. И те имат право. Аз мисля, че ако толкова държавата или Европейския съюз иска да се бори с тютюнопушенето, най-лесно е вдигане на цената на цигарите. Що не направят една кутия цигари 20 лева? И така по-ще преборят тютюнопушенето, отколкото с вечни забрани, които всеки се опитат да не спазва. И защо сега ще кажат, защо не ги спазват ресторантьорите? Ми защото продуктът е такъв. Ние предлагаме това, което иска клиента. Клиент иска да пуши. Сега го изгонихме клиента да пуши отвън, окей, обособихме нещо, да не му духа, да не му вали на главата. Сега трябва да го изгоним и оттам. Значи трябва да има някаква симбиоза, според мен, която да... Така и двете страни са доволни. Мисля, че в момента това, че не се пуши в ресторанти вътре, е доста добре прието от всички, и от пушачи, и от непушачи. Стига пушача да има къде да отиде, да се уедини и да изпуши една цигара, да цвика, без да пречи на никой друг. И мисля само да кажа още, че тези бездимни устройства, които са, те помогнаха страшно много да се изкарат цигарите извън заведенията, защото там няма пасивно пушене, всъщност няма катрани и тези над 100 вещества, които са вредни в една цигара, ги няма в бездимните цигари. Да, но има други вредни вещества, това е дълга тема. Те не влияят на околните. Да. Вие може да се тровите себе си, нали? Но тук тютюнопушенето, забраната беше да не тровите непушачите, нали? Хората, които не пушат. Нали? Така че мисля, че и те си свършиха тяхната работа, и мисля, че както сега е положението в България, е доста окей. Разбрах. Надяваме се да имаме парламент, да имаме правителство, защото в туризма има страшно много закони и политики, които чакат, така че да си справим конкурентно с нашите конкурентни държави. И аз се надявам, че ще продължим този разговор.
Благодаря ви, благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Желая ви спокойна вечер, следват новините по Нова Нюс.